251 кораба с 1200 рибари на борда излизат в морето. Дълъг път чака корабите до ловните райони. Някои ще влязат на 650 км в Берингово море, за да търсят крабове. Пошовете са подредени и здраво закрепени. Всеки капитан си има своя стратегия. Ти не ме обичаш вече! Обичам те, Аманда, но не мога да постъпя по друг начин. Цифрова телевизия Булсатком 0800 13 800.